Ние минахме по по-трудното трасе, но има и по-лесно трасе за баби и внуци. Отскоро започнах да обикалям много места в България. Ето тук. Ето оттам си наехме водно колело. Има мост на влюбените, там трябва да са заключено катинарши, продават се катинарши. И вече се качваме на... Добре дошли в рая. Нашето пътешествие започна по реката. Да се обърнеш ли? Да, много майстра. Намерихме си още хора по водата. Здрасти! Здравейте! Здравейте! Екопътеката е много добра. Заповядайте, хора. Достъпно е. Приятел. Да. Здравейте! Лодката е по-бърза. Да. Втора, трета лодка вече идва. Добър ден! Виж, мамо, марките! И Златния парк за пеша пак. И той е много добър. В смисъл и пеша се разходите, по вода може да се разходите. Само да не па... Чай, се внимавай за това. Как се пусна това? Да, клякай. Това е малко по-високо. Айде да пипнем тръбата. Айде. Возим. Айде да ви возим. Ма чакайте сега. Ето е и екопътеката. Айде бе, аз управлявам. Моста е много добър. Някой ли фрасне един път? Аз ще кача на камата. Айде там вижте. Пъшки ще има и рога. Не, той Има рога. Има рога. Ето. Ай, лодката. Дай там. Виж, мама на двора на къщата ми помня служила батата. Има и места за барбекю. Много е добро мястото, много хубаво парк. Наистина е златен парк. Нема подвел, аз съм се накарала да ми Да, наистина вече. Има и храна на финала.